чисто ново Това яке. яке е за вас, Да, да се топлите. благодаря ви, момче. Облечете се. Да. Облечете се, моля ви се. Облечете се. Да. Благодаря ви. Как се казвате? Ана, Жива и здрава да Ана. сте. Весели, живи здрави. весели бъдете. празници. Обожавам. Гнездото на студен. Желая на вас весели празници. Знаете ли за сайта Евросингър? Знаете ли за сайта Евросингър? Искате ли да... Не знам. Не знам, баба. Я го облече. Облечи го. Облечи, ще ви помогна. Давай, мушка и здраво. Ай, Дай другата сега. Давай, смело. Облечи я жената. Облечи. Облечи я, помогни. Тя ще има и други дрехи за това така. Няма. Ти, защото имаш и други дрехи за това така. да. Айде. Ще Давай, ти давай. стане студено. Още малко, давай. Ти трябва да се лечеш ключера от това. Давай, облечи я, готово. облечи. Ай, И ципа го за живи здрави, бабо. Тя жа да се оправи. Ай,